Окей, здравейте, пичове от YouTube. Аз съм Dark Necrosem и тук с мен е Фърса или познатият на всички Силвестър Асенов. Кажи здрасти, бе. Не мълчи, като си изрод, кажи здрасти. Здрасти! Здравейте, си ютубъри! Окей, както да е. Значи, Няма да бъда. да. Сега това е PureBG, както си личи от екрана и ако сте... Да, сигурен съм, че сте го виждали. Така. Искам да ви кажа съобщение, че... да ви кажа, не да ви кажа съобщение, да ви предам съобщението, че ще продължа поредицата си Let's Play, обаче който от вас знае откъде да си изтегля Фейскам. да си изтегля фейскам, за да видите реакциите ми по-нататък. Просто напишете в описанието или ми дайте линк. Аз отдолу ще си оставя скайпа за повече за допълнителна информация, ако имате. И също ако някой знае как да си го настроя. Както и да е. Сега, другото, което искам да ви кажа е, че ще продължа това. Minecraft Skywars ще го продължа като поредица. Може да е в PureBG, може да е в някои други сървъри, но както и да е, все пак ще го продължа. Ще ти кажа нещо. И надявам се да ви харесва. За 5 лайка може да вкара нов епизод, ще се помисля нататък и нека да се да каже нещо. Може, утре ще направя поредица на селски баркут. Утре. Ти ми даде така. Също сега ти ми пропомни, ще правя поредица на паркур и на такива работи. Ще продължа такова. И ще започна скоро време поредица с файлито и както да е. Нали, Dark Track. Може да не сте го чували. Не знам. Може да не сте го чували. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате да правя... както да е. Обърнах се. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Аз бях приятеля ви Dark Necrosem, тук с мен беше Силвестър и чао!